ყრილი ყვენწაფისა და სარტველა და ლოღები და სუქები ად ბიჭებისა კოცნელა და თარნანანინაო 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 გოგოგო მაცია ჩიტის დაბაბაცვია ინდორ ვინდორ მიხვიდოდი ბიჭმა ჩამოგაგზია თარნანანინაო თარნანანინაო Турци да ми пекот мало дете майка му набудиха да им сбира дребни дърва бубайку му набудиха да им дяла шишовете пекаха го до три нощи чевермьо е продумало мале старо мале дай ми мале войчувото остро сабле, да погубе мале, 300 турци веднъж махна, дваш повтори и отряза 300 глави, да погуби 300 турци. Thank you.
Балкан фолк.
Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! 29 юни, 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте!